Благодаря на всички жители на община Криводол, които ни подкрепиха на европейските избори. Ние ви обичаме, уважаваме и искаме да работим за вас. Затова доверете ни се и гласувайте за НДСВ с номер 8 в бюлетината. Затова в листата са включени хора, които могат да работят и да оправдаят вашето доверие. С тези думи водачът на листата на НДСВ и мажоритарен кандидат Христина Христова се обърна към симпатизанти и приятели на НДСВ, изпълнили залата в градското читалище в Криводол. Христина Христова и кандидат-депутатите от жълтата листа разговаряха за проблемите на жителите на Криводол и възможностите за тяхното бързо разрешаване, особено на проблема, свързан с голямата безработица. Поех ангажимент и съм твърдо убедена, че трябва да се прилага конкретен подход в областта на политиката за заетостта към всяка община. В общините, които няма висока безработица, разбира се, че може да не се развиват програми за заетост, но общини, в които има висока безработица, държавата трябва да прилага разнообразни програми за заетост, за да не загубват човешките ресурси, своята работна сила, своята професионална квалификация, и също така да се прилага много ускорено и динамично професионално обучение, да се помага за развитие на икономиката, на малкия бизнес особено. В Криводол водачът на листата на НДСВ Христина Христова се срещна и разговаря и с жителите на ромския квартал в града. Очарована съм от тези талантливи и трудолюбиви хора. Социалните проблеми на тяхната общност не се дължат на самите тях, а на липсата на дългосрочна държавна стратегия, заяви след срещата Христина Христова. И ако има по-големи проблеми социални сред ромската общност, не бих казала, че това трябва да търсиме проблема в самите хора. Проблема е, че нямаме достатъчно надежна стратегическа политика за интеграция на ромската общност с двата фокуса, върху които трябва да се работи. Това е образованието, задължително образованието, професионалната подготовка и след това заетостта, защото хората от ромската общност са достойни хора, които искат да изкарват хляба си и да имат доходи от собствения си труд. Също така един много ентусиазиран млад художествен състав тук потанцува на хората, който ние с доктор Антонио Георгиев поддържаме и стимулираме от 1 година, за да могат да съхраняват ромските танцови традиции.